пазара чоколад. Дами и господа, аз ще си взема банана. Толкова ме отрежве. Ще дойде там брат и ще ти... Кой ще направи брат? Така и замини брат ти, бе. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Гледайте, батко, мира циганчето. Косио сте ме, Косио. Косио, ето, аз съм Миро, крадецата ти краде шоколади от базара. Йо, къде Ивана крадеца от Сило? Изкараха го от затвора. От Сило, цяно мистичо. Ще ви стая една песен. Ръцете горе, защото съм Вики Сифона. Да, ме дете е Вики Сифона, уя. Той сам аз е 20 години. Голям търкат си, Миро. Гащата гоня и после ги кача на... Стига, бе, Деви скъвяват паметта. Миро шофьора, бе! Гоня ръцете, аз съм Миро Сифония и от сутрин до вечер гащата гоня и после ги кача на баща на катафалката, защото съм Миро Сифония, ба, си птича! И вкарвам в ковчега и ги ръгам. Баща ти катафалка има. Да, знаеш какъв е той. Да, бе. Не. Аз съм крадец! Аз ще бъда Bika Box Amber Energy Drink. Ека, дойде в тук, кажи, че чака ми друг чуртино дошко. I'm gonna play my pen, my body phone. Man, keep on the play my man. Me no man, on the phone, my man. Man, he said, go! Gifto! Ето го гифтото. Къде бе? Гифто! Не ме варай. Да пустим батера му сяда по. Окей? Здравейте! Аз съм пичета! Аз съм пичета на радост! Ти си Косио! Да, донесе днеска! И то много! Да, майка Много ти ли да пицата. Я кажи. Много пица има, много! Ама майка, ти искаш да го турна майката на пицата, ма? Така бе! Абе, като го турна майка, че от пицата те се чу. Да, бе, геквай така. А майка ти като направи свирки, не за тебе. Така. Като ти бъжна теква. Ох, Иванки. Ох, Иванки. И като чува така, аз като порасна голям, ще се оженя за японка. Ще се казва Ли. Аз ще се казвам Брусли. Много се ще направи. Ще тегна пуката и ще изкарам шарбения косъм. Оранжеви косъм. После носещите. Къде е моята таратайка? Знаеш колко ти имам аз нея? 320. 320 хиляди обаче много.